свършим, защото сесията да започнем. Благодаря ви, братя, благодаря ви, благослови да служите сред тези хора, които се нуждаят в това да чуят песни за Господа. И сега нека да поканим отново доктор Карли, който ще води тази сесия, и доктор Тони, който ще привежда. Измъчихме ги през това време много. Разрешим се още. Добре. Жертва за Господа. Благодарим. Сега ще ви раздадем някакви хартия. Може да започнете да ги раздавате. Само секунда, в момента доктор Карли говори с нашата семинария в Американските щати и моли за специално всички нас тук. Те ще имат тяхното сутрешно богослужение в четвъртък в 11 часа. Богослужение с всички ученици. Той говори с президента, за да помоли за тяхната молитва. Знаят, че имаме събирането, в което между другото е добре за нас в България. Нека се чува добри неща. Сега, това е един списък, който е на английски. Може да направим на английски, защото сега вие ще ме помогнете да го преведем. Някой да ми даде списъка на мене, за да го видя и аз. Сега, нека не се вижда, но всички ще го преведем заедно. Имате ли химикал? Да пишете отгоре. Значи ще пише в горните колонки, т.е. в горните кутийки. Виждате ли, където има 5 надписа? Виждате ли ги най-горе? Сега ще ви да покажа, чакайте се. Ще ви да... Готови ли сте, всички ли имат? Значи ще започнем с завършването на 10-те организационни структури, които можахме да завършим. Go ahead and pull on the 10 organizational structures and the slide of all here. Третата книга е всички 10. And we're going to go very fast just to wrap up the 10 so we can look at the material we have on conflict. За да можем да говорим в следващото оставащо време за разрешаване на конфликти. Това е този лист, който получим. And we mentioned budget. Number 6, we touched on policies and procedures. And you actually can have access to our policies for the Church of God Prophecy. Сега, Божието на пророчеството има публикувани в интернет техните процедури, как правят различните неща в църква. After every assembly we print a minister's policy manual. Защото след всяка генерална асамблея ние публикуваме работни материали, с които тия процедури да бъдат извършвани. Точно по точка описано
кое как да се прави. And again, this may be something, some people say, don't work on policies, work on people. Някои хора казват, няма нужда от процедури, нека само да работим с хората. But it will really help you to keep problems from happening, having very clear policies, very clear procedures. Когато имаме ясни процедури, това ни предпазва от множество проблеми, които могат да се случат. Yesterday when we asked number 7 about the calendar, когато вчера говорихме за календар номер 7, several of you said we do a good job with that. Някои казаха, да, имаме календар и се справяме добре. I found that larger churches, their staff meets more regularly. Това, което съм разбрал, че по-големите църкви са големи, защото работниците в тях се събират заедно много често. The smaller the church, the fewer the meetings. The bigger the church, the more frequent the meetings. Колкото по-малка църквата, толкова по-малко срещи имат, колкото е по-голяма, толкова повече срещи имат. With the calendar, as a rule, you want to meet at least monthly. Но във връзка с календара, би следвало да имате поне по една среща всеки месец с хората, които работят в And църква. your objective is to look at the next 3 months. И добре е да се планира за следващите поне 3 месеца. Let's say it's just prior to January. Нека да кажем, че тъкмо свършва годината, още преди януари It's месец. time for our staff meeting. Време е за среща на хората, които работят в That means църква. we're going to discuss January, February, March. Примерът, който ви давам за 3 месеца напред, означава, че би трябвало да дискутираме какво ще става в църква през януари, февруари и март. You start first with March И започвате с март месец. and discuss what we need to do. И дискутирате какво трябва да се направи. And then you discuss February. След това февруари. And then you discuss January. И чак тогава януари. The reason you do that is there are things going to take place in March. Правим това, защото има неща, които ще слушат през март. We need to do right now. За които трябва да почнем да планираме и се подготвяме сега и днес. Having a good calendar. Имайки добър календар. If you feel like we missed the mark this time. Когато имаме добър календар, в някакъв случай, когато чувстваме, пропуснахме нещата, не ги организирахме както трябва. Then you make a note now. Започваме в такъв момент подготвяме нещата сега. And place it in the future for the next event where you wish you would have done it. За да можем да ги планираме за бъдещето, за да сме подготвени за тях. So you have an annual calendar. Годишен календар беше номер 7. If you go to cogop.org, ако идете на веб страницата на Божия църква, cogop.org, you will actually see an annual calendar for the world. Там има една връзка, която показва годишен календар за нашите дейности по целия свят. But then Brother Clayton for Europe might have a calendar. Но, например, брат Клейтон сигурно има календар за Европа, той казва, че няма. Brother Peter for Bulgaria might have a Брат calendar. Петър може да има календар за България, той казва, че има. And then you would have a calendar for your local church. И след това за локалната ни църква има нужда от такъв календар. And for programming events. За да можем да планираме нещата напред. Again, number 7 is communication, the calendar. И отново важността за календара е за да комуникираме с хората. Number 8 is marketing. Номер 8 маркетинг, маркетиране. PR. Или това, което наричаме взаимоотношение с хората, с публичността, с обществото. This is how we let people know what's going to happen. Отново става въпрос за комуникация, като ние казваме, даваме да се разбере на хората какво ще става в църквата. How we might advertise or how we might promote. Как можем да промотираме неща или да ги рекламираме? How many of you feel like you have a good sign outside for your church? Колко от вас, например, смятат, че имат добра табела на църквата? Добра табела. Okay? That is marketing. Това е начин на маркетиране, на реклама на църквата. Some people print bulletins every Sunday and give them on the membership. That's marketing. Имат седмични брошури и ги раздават на хората. When Brother Donnie was speaking earlier about the internet, I noticed many young people were responding in the positive. Когато брат Дони говори по-рано за интернет, много от младежите веднага започнаха да отговарят с разбиране. You having a website, that's marketing. Имате веб страница, това е маркетинг на църквата. Creating an email list, that's marketing. Дори само ако имате списък на имейли, на които изпращате съобщения. So this is how you tell what the events are and communicate about the events. Това е нужно, за да можем да комуникираме нещата, които стават в църквата. This marketing is also how you will prospect. Prospect means how you will look for new people. И това ви помага да търсите нови хора. Помага ви да намирате нови хора.
We're doing the fast version of this, but if we took our time, Сега ние минаваме доста бързо по този материал, но ако трябваше да отделим повече време, we would look at some little tools we use that help us to look for new people. Бихме прегледали някои материали, някои ресурси, които ни помагат да намираме нови хора, да привличаме нови хора. One thing that was helpful for me, За мен лично едно нещо, което беше I would полезно. ask the members who could be involved in our church. Аз питах членовете на моята църква, кой може да участва в нашата църква и да ни помага. Not a brother that lives in another country, Разбира се, не брат или сестра, които живеят на друг континент, or someone that's far away, или някой, който е твърде далеч, but who could be involved in our church. но кой може наистина реално да идва в нашата църква тук. And we would create a list of people that could be involved in our church right now. Правихме списък от хора, които могат да са част от нашата And then църква. we would pray together Когато се молихме заедно and agree together. и се съгласявахме заедно. And we would actually direct ourselves at these people. И насочвахме вниманието си точно към тези хора. It was the actual idea of marketing. Това е точно реклама на църквата, маркетинг на църквата. One exercise that's fun to do, but we won't have time to do. Едно упражнение, което е забавно да направим, няма да има време за него. But I challenge you to take this back home with your staff. Но ви предизвиквам да направим това в локалната си църква. And here's how we would have done it. Ето го и самото упражнение. Take out a piece of paper, Вземете ли хартия write 1 through 25. и написвате номерата 1 до 25. Now give me 25 reasons why someone should come to this church. И написвате срещу всяка на 25 причини, заради които някой човек, който никога не е идвал на нашата църква, би дошъл в нашата църква. You will see people start writing quickly. Хората започват да пишат много бързо. They might write 5, 6, 5, 6, 7 then they stop. и спират. No, 25. Трябва да 25 причини. Then have them to, after they've completed 25, Или пък като са попълнили 25, now everybody will share and we're looking for where we agree. всеки споделя своите идеи и виждаме кои са повтарят. Like you said that. Например, ти каза, You said that. ти каза също нещо. You said Ти that. го потрети. Now what we're doing, we're actually identifying these are some of our strengths. И което разбираме от това, че ние разбираме кои са силните ни страни, защото всеки един от нас е видял това едно също We нещо. are agreeing that people should be a part of this church. Съгласни сме, например, че хората трябва да бъдат в нашата църква. Again, so you want to keep working on this idea of marketing, reaching new people. Така че тази идея е много важна да се достигне до хора. Number 5, or number 9, Номер 9, вместо номер 5. facilities and equipment. Тук вече говорим за сградов фонд и за ресурси, нещата, които притежаваме в църква. This is where we write down what we need to operate. Тук вече правим списък на нещата, от които се нуждаем, за да можем да действаме правилно като And църква. it's okay to write down what you want to operate. И разбира се, тук е добре да пишем нещата, които искаме, имаме нужда от тях, за да можем да действаме добре като църква. Before I arrived here, I heard about the donut machine. Например, преди да бях дошъл в България, вече бях чул за машината за понещи. And some of you might wish, oh, I wish we had a donut Някои machine. от вас сега в този момент си казват, тъй ми се иска да имаме машина за понещи в нашата църква. Write down what you need. Напишете го на един листметир. Write down what you want. Напишете това, от което имате нужда, това, което искате. And then these facilities and equipment will help you understand what you're working with and what you may need. Този списък на сградов фонд или на материали, от които имате нужда, ще ви помогне да разберете какво точно имате нужда. And then 10th and finally, И последната 10-та точка. the leadership training. Образованието на лидери или въвеждането на лидери в служение. This is the ongoing training. Това е онзи процес, който винаги продължава в църква, за който говорим вчера. When the 4 leaders stood up here a little while ago, Когато четиримата лидери бяха тук на сцената преди малко, we mentioned that yes, we might cover that topic in the future. казахме, че може би за бъдеще ще покрием тази тема. But we want to add more than just these type of events. Но искаме да прибавим не само такива събития и тук. Personally, I love being here. Лично аз много се радвам, че съм тук. I love to have the opportunity of laying my hands on you and praying for you. Радвам се, че може да съм тук, да положим ръце, да се молим And заедно, agreeing with you. да се съгласим с вас. But it might be that we need to add things like webinars. Но може да има нужда пък да направим нещо като семинари в интернет. Brother Donnie right now has what we're saying on the internet right now. Например, това, което говорим в момента, се
предават по интернет дори в момента. And if we can communicate clearly, we might be able to do more of things like this. И ако можем да използваме тези ресурси, да комуникираме правилно и ясно, вероятно това би станало наша сила в нещата. How you can help us is to let us know how we can help you. Защото можем да кажем един на друг как можем да се помогнем взаимно. So that means I'm going to listen very carefully to Brother Peter. Което означава, че аз ще слушам много внимателно брат Петър. Brother Peter's going to be listening for you. Брат Петър много внимателно слуша вашите мнения. That's how Brother Clayton. It's what's the need, and we try to meet that need. Това е начинът, по който работим с брат Петър. Откриваме нуждата и по какъв начин можем да отговорим на тази нужда. So the leadership training is we're always working on that. Така че винаги църквата винаги работи на образованието на своите лидери, водачи на служение. How we can bring in new leaders. Как можем да доведем нови водачи? What we need to teach them. Какво трябва да ги научим? When we need to teach them. Кога трябва да ги научим? Better ways to encourage them. По-добри начини да ги окуражаваме. Again, there's more we can say on the 10 organizational structures. Можем да говорим доста за тези 10 организационни структури. But we're going to switch gears into the conflict, understanding Но conflict. сега ще преминем към един по-интересен материал и по-важен, който се нарича разбиране на конфликта. If you have your Bibles, Ако имате своите Библията си, where does conflict come from? може да извадите, защото ще използваме, но нека да ви знам просто откъде идват конфликтите в църква. And some would quickly say the devil. Някой веднага ще каже, дявола създава конфликтите. But in your Bible, Но във вашата Библия, open it to James, отворете на Яков 4 chapter глава, 4, и там в първия стих, verses 1 and 2. и втория стих. Имате ли програма да го покажете? Яков 4:2. Няма. James chapter 4, verses 1 and 2. I'll read from the New American Standard. That's it's a high school version of the Bible, so 11th grade. Аз ще чета от новата международна версия на Библията на английски. What is the source of quarrels and conflicts among you? Откъде произлизат боеве и откъде прекърни между вас? Is not the source your pleasures that war in your members? Не е ли там от вашите сладострастия, които воюват в телесните ви части? So he's identifying here, it's you want your own way. И това, което Словото ни казва тук, е, че проблемите и конфликтите идват от това, че искаме нещата да стават по нашия начин. Look at verse 2. Втория стих. You lust and do not have, Пожелавате, но нямате, so you commit murder. It says commit murder. В нас се казва, затова ревнувате и завиждате, но в английски се казва, затова убивате. You are envious and cannot obtain, Ревнувате се, нищо не можете да получите, so you fight and quarrel. карате се и се биете, You do not have because you do not ask. и нямате, защото не просите. So he's identifying, it's because you want your own way, conflicts come in. И някой казва, че проблемите, конфликтите идват от това, че ние искаме нещата да станат по нашия Look at verse 3. Третия стих. He says it comes from an inner desire. Казва, че идва от вътрешните ни желания. You ask and you do not receive. Просите и не получавате, Because you ask with the wrong motive. защото зле просите, So you may spend it on your pleasure. за да пилеете в вашите сладострастия. Notice, it's just you're trying to satisfy yourself. Забележете, че тук той говори за хора, които искат да задоволят себе си. And then look at verse 4. Четвъртия стих. It says, you adulteresses do not know that the friendship of this world is hostility toward God. Прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? Therefore, Тъй, whoever wishes to be the friend of the world makes himself an enemy of God. който иска да бъде приятел със света, става враг на Бога. That some people want something so badly, Някои хора искат някои неща толкова силно, if God doesn't help them, they'll get their help from somewhere. че ако Бог не им помогне и им биде, те ще намерят помощ от някъде So друго. the Bible's identifying it's an inner conflict. Библията казва, че проблемите идват от вътрешен конфликт, вътрешен That inner desire.
вътрешни желания, that brings about outer conflict. от които пък излизат външните конфликти. And then there's that worldly motivation of wanting things that really you shouldn't have. Тук присъства и тази световна мотивация да искаме неща, които де факто, от които нямаме нужда, не би трябва да имаме. But we're going to just touch quickly on there are 10 predictable times when your church will face conflict. Има 10 момента, които в църковния живот, които могат да се предвидят, че 100% ще има конфликт. One, if you're going to write these down, 10 predictable times your church will face conflict. 10 предвидими момента, в които църквата ви ще има конфликт, може да си ги запишете. 10. One is during special holiday times. Първо, по време на важни специални празници ще има конфликт в църквата. That means during the Easter season. Това означава по времето на Великден. During the Christmas season. Времето на Рождество. And the reason is because причината за това е, we're preaching certain messages че проповядваме послания за определен брой хора. Another reason, другата причина е, че that many times our churches will have more in our church during these seasons. Че църквите имат повече в самите църкви по време тези сезони. And for some people it's the only time they come to church and hear. А за някои хора пък това е единственото време, което въобще идват на църква. So one is during these special holiday times. Така че по време на специални празници може да се предположи, че ще има конфликт в църква. Number two, номер 2, is during a special stewardship program. По време, в когато подготвяме специална програма. If you say, I'm going to be preaching on tithing and giving, която е свързана с събиране на финансови средства и казваме, ще проповядвам цяла серия от проповеди, която е свързана с десятъци дарения. That could bring about some amount of conflict. Мисля си, че една такава серия от проповеди ще доведе съответните конфликти в църква. And here's why. И ето защо. It moves people out of their comfort zone. Защото хората започват да се чувстват некомфортно. You mean this is not all mine? This doesn't all belong to me. Защото хората си казват, искаш да ми кажеш, че тия пари не са мои, не принадлежат на мен. Since I've been in Bulgaria, I've seen many small babies and small children. Когато съм в България, видях много малки деца и бебета. I'm confident it's all over the world. Мисля си, че това е по целия свят. That child, that baby will say, mine, I want it, it's mine. Защото знам, че малките деца винаги казват, това е мое, не го давам. Spiritual babies are the same way. Духовните бебета, те казват също, това е мое, не искам да го разделя. But we need to preach about tithing. We need to preach about giving. Истината е, че трябва да продължим да проповядваме за десятъци. And not be fearful of the conflict. И да не се страхуваме от конфликта. Number 3 is when you start adding staff people to your church. Ще има конфликт в църквата, който е предвидим тогава, когато прибавяме нови членове към ръководството на църквата. And the reason there can be conflict причината за това е, че is because you may have someone that's an extrovert or someone that reaches out to people, but someone else that might be introvert, meaning that they just like to stay to themselves and stay on task. Че има различни типове хора. Някои хора са отворени да работят за всички, други са затворени в себе си. So you have to deal with different personalities. Има различни персоналности, различни личности. And you have to learn, as Ephesians chapter 5 verse 21 says, to submit to one another. И затова Ефесяните 4 глава 21 стих ни казва, че трябва да се покоряваме един на друг. Number 4, when there's a drastic change in leadership style. Има конфликт в църквата, който е предвидим, когато има драстична промяна в лидерския стил на църквата. I told you earlier about the situational leadership style. Преди малко ви говори за ситуационния стил на лидерство. Again, let's say I am the delegating leader and Brother Donnie is the directing leader. Нека да кажем, че аз съм лидер, който обича да делегира, докато брат Тони е лидер, който обича да заповядва. I've been pastoring my church and they're used to be delegating. Аз, например, съм пастирувал църкви, в които те са свикнали да им се делегират. Brother Donnie's been pastoring his church and he's been very direct. Брат Тони е пастирувал неговата църква, той винаги е давал задачи. Brother Peter says we're going to change and you go pastor his church and you go pastor his church. Обаче брат Петър винаги казва, сега ще променим, ти отиваш в неговата църква, а ти в другата църква. When Brother Donnie comes into my church, когато брат Тони
дойде в нашата църква, They used to be delegating. те веднага очакват той да им задава. Обаче той започва да им дава заповеди. They say, why are you telling us what to do? We're not used to that. Ще кажат, не сме свикнали, защо ни казваш какво да правим? Do you think you're some type of general? Да не си мисли, че си някакъв генерал или... It can bring conflict. И разбира се, това But the same way, when I go to his church, същия начин, когато аз отида в неговата църква. they're used to very clear directions. Те са свикнали да получават много конкретни задания. And if I say, no, you take care of that. Пък аз се казвам, не, дайте по-спокойно, ти си отговорен, ти си погрижен. Then they feel like you're lazy. И така, той е пастор, не се интересува от нас, не иска да върши нищо, няма никакъв интерес. Again, it goes back to communication. Отново конфликта идва от липсата на комуникация. And that's why we call it the situational leadership or adjustable. Every situation is ситуационното лидерство е себе променливо, т.е. променя се по начин, по който има нужда да администрира дадените задачи в църква. That's number 4. Number 5. Номер 5, който ще запишете. Another time when conflict can happen. Друго време, в което конфликта може да се случи и ще се случи в църква. Is when there's an absence of leadership. Когато има липса на лидерство. If the leader says, I'm going on away on a mission trip. Например, пастор казва, отивам на ваканция или на мисионерство. I'm taking my family on vacation. Семейството ми отива с мен на ваканция. Many times conflict will happen. Разбира се, много често ще има конфликт. There is a great story about Moses. Има една добра история в Библията относно Мойсей. He's the leader that needs to go and be with God. Той е лидерът, който Бог вика да се качи на планината пред него. He's in the mountains receiving the commandments from Той е God. на планината в Божието присъствие и приема заповедите от Бога. While he's gone, Но докато липсва, the people start sinning. хората започват да се грешават. And when he comes back, И след като се връща, he said, what are you doing? казва, какво правите, бе? In your Bible, it actually says, Библията се казва, in Exodus chapter 32, 32 глава на verse 24, 24 стих. Aaron said, I don't know. Арон каза, не знам какво става. The people gave me their gold. Хората дойдоха и ми дадаха тяхното злато. I threw it in the fire. Аз го хвърлих в огъня. Out came this calf. И ето тук златно теле. Oh, come on. Нали това ли се е случило наистина? We need leadership. Имаме нужда от лидерство. But not that the church will fall apart when the leader's not there. There needs to be ongoing leadership. Трябва да постоянно лидерство, защото църквата се разпада, когато няма лидерство. So we need to share this as a team. Затова трябва да споделяме тази идея като екип. Number 8. Number 6. Номер 6. When there's a change in the leader's family. Ще има проблем в църквата, предвидим, когато има драстична промяна в семейството на пастора или на лидера. Maybe they've had a new baby. Може би им се е родило ново дете. And many times this brings about conflict. Често това завършва с конфликт. Number 7. When there's a significant generation change of focus in the church. Когато има значима промяна в фокуса на църквата от едно поколение към друго, това непременно води до конфликт. Our general pastor, Clayton Endicott, нашия генерален секретар, братът Endicott, said that we need to focus on young people and children. Например, казва, трябва да се съсредоточим върху младежите и върху децата. If you say we haven't been doing that, и вие казвате, ама ние не сме го правили това. and then you start focusing that way, и започвате да се съсредоточвате служението си точно по това. Some people may say, I don't like this. Някои хора веднага ще кажат на мен, харесва ми, когато служението е относно мен. И това, разбира се, създава конфликт. But again, we need to have this change in focus. Но имаме нужда от време на време да има тази промяна. Number 8. Номер 8. When there's a new a project has reached completion. Конфликт може да се създаде това, когато даден проект в църквата достигне своя дори успешен край. Like after you've reached a goal. Например, достигнете някаква цел. You've completed a new church. Завършили сте нова църковна сграда. It's when after you've done this, then conflict may come. Тогава конфликт може да се създаде конфликт. That's number 8. Number 9. Номер 9. When there's rapid loss in membership or if there's an increase in membership. Може да се предвидима лидерска криза или проблем може да се създаде в църквата тогава, когато има значима и бърза промяна в членската маса. Растеж на членството или загуба на членството. It can bring about conflict. Това води до конфликт. If you have a great drop in membership, например, ако изведнъж голяма част от църквата напусне църквата, how are we going to pay the bills? Всички сега, сега как ще плащаме? If you have a great increase, или пък ако голямо множество
лидера на църква. Where are we going to put all the people? Веднага се казва, къде ще седнат тия хора? So if there's a major change, it can bring about conflict. Така че голяма промяна може да доведе до конфликт. Number 10. И номер 10. The transition between leaders, there can be a lot of При conflict. промяна от един лидер към друг може да седат конфликти. When the leader is gone or before the new leader comes in, someone says, my chance to get that job. Защото когато един водач се отива и другия още не е дошъл, някой в църквата казва, ето моето време дойде. It's also a time when some people say, I may not be sure about our leadership. Това е също време, когато много хора в църквата си казват, не можем да сме сигурни в такова лидерство, което се променя. And so these are known as the top 10 predictable times. Така че тези 10 са познати като списък от ситуации, в които почти сигурно, че ще има църковен проблем. How do you handle conflict? Обаче въпросът тук остава отворен, как всеки един от нас работи с конфликтни ситуации. Всеки от вас има такъв лист хартия, нали така? Okay, what I want to do is simply ask you a question. Ще ви задам въпрос. All right, I'll actually say number 1. Аз ще казвам номера на въпроса. Notice number 1 only has an A or a B. Виждате, че номер 1 има само А или Б. You can only choose one. Може да изберете само едно от тях. You may say, well, this both describes me. Може би ще си кажете, ами и двете описват моята ситуация. Or you may say, neither describes me. Но да кажете, нито едно от двете описва моята But you ситуация. must choose one. Но трябва да изберете само един отговор на всеки въпрос. So this is a diagnostic tool. Това е инструмент, с който ще направим диагностика на вашето Because служение. we're going to go to the top of the hour. Защото ще преминем през всички въпроси до We're going to stop and then we're going to pick up tomorrow. ще спрем, ще продължим утре. But when you go to the doctor, Но когато отидете при доктора, the first thing they will do is actually examine you. преди да ви предпишат нещо, те ви преглеждат. So this is an examination to see how you handle conflict. Това е следващите минути именно нашия преглед. And then it will raise your sensitivity. You'll be more sensitive to how you might handle conflict. Това ще ни помогне да разберем как ние работим, когато има проблеми и как по-добре да работим, ако и когато има проблеми. Okay, so we're going to start number 1. Точно за въпрос да изберете само един отговор на всеки въпрос. You're going to circle either A or B and only choose Ако one. виждате А или Б на даден въпрос, можете да поставите в кръгче само А-то или само Б-то. I'm going to read them both. Нали виждате тук А? Ще ви кажа какво означава после. Сега първо ще ги оградите. Готови ли сте? Okay. Повечето са готови. Номер първи. Okay. There are times when I let others take responsibilities for solving problems. Отговор А, и това са два отговора, който ви ще изберете единия, казва така. Има определено време, в което аз позволявам на другите да разрешават проблеми в църква. Това е отговор А, на първи ред. Or, Или отговор Б, rather than negotiate the things of which we disagree, I try to stress those things of which we both agree. вместо да се споразумеем за нещата, с които сме заедно съгласни, So only mark опитвам one. се So only mark one. A. вместо да сега преди малко объркащо, слушайки, защото ще мога да го повторя само един път, тъй като само веднъж го превеждам, нямам го написано. Значи, отговор Б е, вместо да се споразумеем за нещата, за които не сме съгласни, аз се опитвам да акцентирам върху нещата, върху които и двамата сме съгласни. Така че на номер едно изберете един от двата отговора, А или Б. Okay. So A is let others take responsibility, or B, look for where we agree. Значи, отговор А беше нека някой друг да поеме отговорността,
отговор беше нека да видим къде сме съгласни, вместо да говорим за нещата, които не сме съгласни. Изберете само един отговор. Сега проверете съседа си, за да сте сигурни, че всички имате само по едно кръгче. Номер 2. Готови ли сте? Okay. A, I try to find a compromise solution. Отговор А на втори въпрос казва, опитвам се да намеря компромис в ситуацията. Or B, или Б, I attempt to deal with all of his or hers or my concerns. Опитвам се да разреша всички мои, нейни, негови Yeah, I'll say this way. Feelings or interests or all интереси, ideas. идеи или чувства. So simply A, I'm looking for a compromise, or B, I want to hear from everyone. Тоест, А, опитвам се да намеря компромис в ситуацията, или Б, опитвам се да задоволя исканията на всички. So either circle one of those, A or B. Съградете или А, или Б. Number 3. I'm usually firm in presenting my goal. Но А на номер 3 казва, обикновено съм твърд, когато представям своите цели. Or B, I try to soothe the other's feelings and preserve relationships. А отговор Б казва, опитвам се да задоволя чувствата на другите, за да може да продължим взаимоотношението. What best describes you? Изберете отговора, който описва вашата ситуация. So are you firm or do you try to be careful about others' feelings? Значи, двата отговора бяха А, твърд съм за това, което трябва да направим, Б, опитвам се да не нараня чувствата на другите. Number 4. Четвърти номер. I try to find a compromise solution. Всъщност номер 4. Опитвам се да намеря решение, компромисно решение. Or B, I sometimes sacrifice my wishes for the wishes of others. Или Б, понякога нарушавам своите желания, за да могат да бъдат задоволени желанията на други. Circle one. Изберете един отговор. Are you ready? Number 5. Номер 5. I try consistently to seek the other's help in working out a solution. Винаги търся помощта на други, когато намирам решение. Отговор А. Or B, I try to do what is necessary to avoid useless tensions. А отговор Б казва, правя всичко възможно, за да няма ненужно напрежение. A or B? А или Б. Number 6. 6. I try to avoid creating unpleasantness for myself. Отговор А е опитвам се да заобиколя ситуации, които са неприятни за мен самия и за мен самата. Or B, I try to win my position. Или отговор Б, опитвам се да победя в ситуацията и да докажа своята позиция. Which best describes you? Кое от двете ви описва най-добре? So 6A is I try to avoid, so if it's unpleasant, or B, I have to win. Значи отговорите бяха отговор А на въпрос 6. Опитвам се да заобиколя ситуацията и ако е неприятна за мен, или Б, опитвам се да победя в своята позиция, да докажа своята позиция. Number 7. 7. A, I try to postpone the issue until I have time to think it over. 7А отговора. Опитвам се да забавя, да отложа проблема, докато имам време да помисля за него. Or B, I give up some points in exchange for others. Б, I will give in. Отказвам се от някои от своите. So others can have their way. Отказвам се от някои от своите позиции, за да могат другите да се чувстват удовлетворени. So A, do you try to postpone it, or B, do you try to give in for others? Отговор, отлагаме, докато можем да помислим, или просто се предаваме, за да могат другите да са доволни. Number 8. 8. I'm usually firm in pursuing my goals. Отговор А. Аз съм твърд или твърда, когато преследвам своите цели. Or B, I attempt to get all concerns and issues out in the open. I want to hear from everybody. Или Б. Искам да разбира
мнението на всички по въпроса. So A, are you firm, or B, you try to hear from everyone? А е когато сме твърди, Б е когато се опитваме да чуем мнението на всички. 9, I feel the differences are not really worth worrying about. Номер 9. Отговор А. Мисля си, че разликите няма какво толкова да се дискутират. Or B, I make effort to get my way. Или пък Б, което казва, правя всяко усилие за да стане на моята. Okay, number 10, halfway. 10. A, I am firm in pursuing my goals. 10 казва, твърд съм, когато следвам своите цели. Or B, I try to find a compromise solution. Б казва, опитвам се да намеря компромисно решение. So A, are you firm? Or B, do you compromise? Ние сме твърди в своите цели, или Б, опитваме се да намерим компромисна ситуация. 11, A, компромисно решение, извинявайте. I attempt to get all concerns and issues out of the open. 11. Отговор А. Опитвам се да покрия всички проблеми, да отговоря всички проблеми, веднага когато се създадат. Or B, I might try to soothe the other person's feelings and preserve our relationship. Или Б казва, опитвам се да задоволя чувствата на другите и да запазя взаимоотношенията. So A, I want to hear from everyone, or B, I just want to make sure everyone's okay. A, I want to hear from everyone, or B, I want to make sure that all relationships are good. Значи, отговор А беше, опитвам се да чуя от всички, има промяна в това, което бяхме превод. А второто нещо, опитвам се да задоволя чувствата на всички, за да запазя взаимоотношенията. Number 12. 12. I sometimes avoid taking positions that would create controversy. Отговор А. Понякога се оказвам в своята позиция, за да няма противоречие. Or B, I will let other people have his or her position if they will let me have some of mine. Или Б, бих желал някой друг да вземе позицията, вместо да победи в спора. I'll reword it this way. A is anything to avoid problems, or B, we'll just compromise. You give, I take, I give, you take. Значи отговорите бяха бих правя всичко, за да няма проблеми, или Б, ще се опитаме да се договорим. Number 13. 13. I propose a middle ground. Предлагам средно положение, средно решение. Or B, I press to get my points made. Или Б, опитвам се това, което искам да кажа, да бъде да стане. So 13A is compromise, or B, I have to make sure you know what I'm saying. 13. А е компромис, а Б искам да съм сигурен, че знам какво казвам, че хората знаят какво казвам. Number 14. 14. I tell the other person my ideas and ask for his or hers. Отговора на 14. Казвам на другия моите идеи и чакам и ги питам за неговите и нейните идеи. Or B, I try to show the other person the logic and benefit of my position. Или Б, опитвам се да докажа на другия логиката на моята позиция. Number 15. 15. A, I might try to soothe the other person's feelings to preserve our relationship. Опитвам се да разположа другия човек, за да може да запазя взаимоотношението. Or B, I try to do what is necessary to avoid tensions. Отговор Б, правя всичко възможно, за да няма напрежение. Number 16. 16. A, I try not to hurt the other person's feelings. Отговор А, опитвам се да не наранявам чувствата на другия. Or B, I try to convince the other person of the merits of my position. Или отговор Б, опитвам се да убедя на всяка цена другия, че моята позиция е правилна. 17. 17. I'm usually firm in pursuing my goals. Отговора, обикновено съм твърд, когато преследвам своите цели. Or B, I try to do what is necessary to avoid useless tensions. Или отговор Б, правя всичко възможно, за да няма ненужни напрежения. Number 18. 18. If it makes other people happy, I might let them maintain their views. Отговора, ако прави другите щастливи, оставям ги да си държат на тяхната позиция. Or B, Или отговор Б, I will let other people have some of their positions if they let me have some of mine.
бих позволил на другите да имат мнение, да ми позволят аз да имам мнение. Number 19. 19. A, I attempt to get all concerns and issues immediately out in the open. 19А отговор е в момента, в който има някакъв проблем, веднага иска той да бъде разискван на всяка цена. Or B, I try to postpone the issue until I had some time to think it over. Или другия отговор Б, отлагам разглеждането на проблема, докато имам време да помисля за него. Number 20. Номер 20. I attempt to immediately work through our differences. Отговор А, веднага се опитвам да работя върху разлики в мнението. Or B, I try to find a fair combination of gains and losses to both. Отговор Б, опитвам се да намеря решение, което дава баланс между загуби и печалба. От двете страни. Okay. 21. 21. Остат само. 21 A. 21А. In approaching negotiations, I try to be considerate of others' personal wishes. Когато се опитвам да водя преговори, винаги се опитвам да взема предвид желанията на другата страна. Or B, I always lean toward a direct discussion of the problem. Или отговор Б, винаги искам проблема да се разисква директно. 22. 22. Hey, I try to find a position that is intermediate between his or her mind. Отговор А. Опитвам се да намеря позиция, която е средна между моето мнение и мнението на другите. Or B, I wish to assert my wishes. Или отговор Б, искам моите желания да бъдат потвърдени. 23. 23. Hey, I'm very often concerned with satisfying all of our wishes. Отговор А на 23 е често взимам предвид задоволяването на желанията на всички. Or B, do you let other people solve the problem? Или отговор Б на същия въпрос, позволявам на други да разрешат проблема. Number 24. 24. Hey, the other person seems very important, but if the position is very important, I will try to meet their wishes. Отговор А, ако позицията на другата личност е важна, бих посрещнал техните нужди и желания. Or B, I will try to get them to compromise. Или отговор Б, ще се опитам да ги накарам да намерим компромисно решение, да отстъпят малко. Number 25. 25. I try to show the other person the logic and benefit of my position. Отговор А, винаги се опитвам да покажа на другата страна логиката от моята позиция и това как ще ни помогне. Or B, I'm more concerned about the other person's wishes. Или отговор Б, повече се притеснявам за желанието на другата страна. 26. 26. I propose a middle ground. Предлагам средна компромисна позиция. Or B, I always want to satisfy others' wishes. Или отговор Б, винаги искам другите да са доволни. 27. 27. I sometimes avoid taking positions that would create controversy. 27 отговор А. Понякога избягвам позиции, които биха създали проблеми. Or B, if it makes other people happy, then I'll let them have their way. Или отговор Б, ако хората са наистина щастливи с това, нека да правят каквото искат. 28. 28. I'm usually firm in pursuing my goals. Отговор А на 28. Винаги съм твърд или твърда при преследване на своите цели. Or B, Или отговор Б, I look to others to help solve the problem. обикновено търсим помощта на другите при решаване на проблема. So you write A or B. Разбира се, избираме само А, не само Б. That's 28. Това беше 29. I propose a middle ground. Отговор А, предлагам средно решение. Or B, Отговор Б, the differences aren't worth worrying about. мисля си, че разликите не са чак толкова важни, за да спорим. Then the final one, 30. И последния номер 30. A, I try not to hurt other people. Старая се да не наранявам други хора. Or B, I always want to share with the other person so we can work it out. Или отговор Б, винаги споделям с другата страна, за да можем да решим проблема заедно. Okay, how many have all 30 marked up? Gonna wait up. Колко от вас имат всички 30 отговора готови? Помагайте леко на страна. Okay, good. If you will, I want you, the first column, Сега, total up the number you have circled and write the total in the bottom of the first column. като гледате първата колона, All the ones
you notice there's only a few different A's and B's, but all the ones you have circled, count up the ones you have circled and total it at the bottom. Пребройте всички, които са заградени, пребройте и колко са и напишете най-отдолу колко е бройката. Бързо ги пребройте. So the first column, only the ones you circled, total goes up. Които сте заградили в кръгче в първата колона, пребройте колко са и напишете сумата им отдолу. Write the total at the bottom. Okay. Написахте ли сега? The second column, втората колона. Total up what you circled in the second column, total at the bottom. Направете също за втората колона и напишете колко сте заградили във втората колона на отдолу. Third column. Третата колона. Total up all that you have circled. По същия начин, пребройте колко сте заградили в тази колона и най-отдолу напишете цифрата. Total at the bottom. Най-отдолу напишете цифрата трета колона. Do the same for the fourth column. Същото за последната четвърта колона, пребройте заградените. Do the same for the fifth column. И същото за петата колона. So that means you only total up the ones you circled. Значи събираме във всяка колона само тези, които сме заградили. Нали така? Да. Okay. Now we'll go ahead and translate the Bible. Сега ще преведем и ще обясним за какво става. And this is a version of what's called Thomas Kilman. Това е един тест, който се нарича Томас Килман, човек, който го е създал. It's an instrument that's going to help to know how do you handle conflict. И това е инструмент, който ни показва като личности как работим с конфликта, как посрещаме и разрешаваме конфликта. Okay, the first column. Първата колона is competing or forcing. Това е стил на разрешаване на проблема, който се нарича състезаваме се или насилваме нашето решение. Okay, so write that down at the bottom in the first column. Напишете го това отдолу на първата колона. Това е състезателен стил, с който винаги искаме нашето решение да бъде непременно вярно, насилваме го. When I used to do this years ago, I would always be afraid, what if I score the wrong one? Сега, когато аз съм на този тест преди години, винаги all of these have strengths, all of these have weaknesses. Винаги си мисля какво, ако допусна грешни отговори. Всички тези стилове имат добри страни и лоши страни, така че не се притеснявайте за това. Okay, the second column, втората колона, that's collaborating or problem solving. Това е колоната на тези, които разрешават проблема, като съработват с други хора или се стремят към решаване на проблема, не толкова към лично задоволство, а разрешаване на проблема. Така че напишем долу сработване или съработване за решаване на проблема. It's the idea of working together and solving the problem together. Това е идеята тук, че всички заедно работим, за да бъде проблема разрешен. The third, the middle column, следна колона, that's compromising. се нарича компромис. That's where you give, I take, I give, you take. Ситуацията, в която казваме, ти ще дадеш малко, ти ще дадеш малко, ще дадем компромисно решение. The fourth column, четвъртата колона, that's just avoiding. Това е избягване на проблема, игнориране на проблема. If we ignore it, it'll go away. Като много хора тук си мислят, ако игнорираме проблема, той ще изчезне от само себе си. The fifth and the final column, и петата и последна колона, that's accommodating. Accommodating, what can I do to make you happy? Това е колата, в която се опитваме да направим другите да се чувстват по-добре. Какво мога да направя за да те щастливи? How can I please you? Опитваме се да задоволим техните желания и нужди. Okay, now, who scored your highest number? You have 5 different numbers at the bottom. Сега тук долу всеки един от вас на листа хартия трябва да има 5 различни числа. Who scored the highest? Your highest number is in the competing, the first category. Колко от вас нека си дигнат ръцете и имат най-голямото число, най-голямото число в първата категория. Първата категория. There. And again, you might be nervous, like, what if it's bad? What if it's wrong? All of these. This is where if we can learn about spirit discernment, all of these are needed, and all of these we have to be careful. Важно да знаем, че всички тези пет са нужни, с всички трябва да внимаваме. Така, няколко човека. You generals, put your hand down. Вие сте генералите, така че свалете си ръцете. Okay, yes sir. All right. Who scored highest in the collaborating? Кой във втората колона, кой получи най-висок резултат? Втората колона. My hand has been
sounds good to say we're going to work together, we're going to solve this problem. Защото звучи добре, когато кажем, добре, заедно всички ще се сработим. But we're going to look at some of the challenges that come with that. Но това често е най-трудният начин за And разрешаване. there's some issues we don't need to even talk about. А има някои проблеми, за които дори не е нужно да се говори, просто трябва да бъдат решени. Who scored highest in the middle category, the compromise? Средната колона, кой има там най-висок резултат? Не е просто така. You people are so sweet to get along with. I love you. Вие сте най-прекрасните хора и аз ви обичам много. It's you give, I take, I give, you Това take. са хората, които казват, нека да намерим компромис, аз ще дам малко, ти ще вземеш малко, само да се сработим. Brace yourself. You ready? Сега, готови ли сте за това? Who scored highest in avoiding? Кой в четвъртата колона има най-висок резултат? Please don't avoid raising your hand. Raise your hand high. Това е колоната, която казва, ние бягаме от проблема, сега We're going to look and see бягаме. among ministers the highest percentage will score in this area. Между другото, чух сега това внимателно, защото... If I leave it alone, it will go away. Чух сега това, защото е много внимателно. And there are times we need to do that. Всички изследвания показват, че в Божия църква, и това не само в Америка, но и в България, при служителите, това е най-високият резултат. И той казва, това е менталитетът, който казва, ако игнорирам проблема от само себе си ще изчезне. But there are other times when we don't need to avoid conflicts to be dealt with. Но е абсолютно ясно, че има проблеми, които не трябва да бъдат игнорирани, те трябва да бъдат решавани на момента. Okay? And then who scored highest in accommodating? Кой от вас в последната колона? Raise your hand real high. Дигнете ръце, има най-висок резултат. Последната колона. Okay. You guys, you're the people pleasers. I love you so much. Вие сте хората, които обичате да направите това, което се харесва от I just want to make people happy. Защото вие си казвате, просто искате хората са щастливи. Let's fix this so everybody can be happy. Да решим този проблем, за да всички сме What do щастливи. you want me to do? I'll do it. Каквото кажеш, ще направя само всички са щастливи. This can be good. Това е добре, This can be bad. може да бъде много лошо. Now, you have a good understanding of where you might lean toward. Сега вече всеки от нас разбира горе-долу съвсем близко как разрешаваме нашите проблеми. Let's look at a few of these just in the last 2 minutes we have. В последните 5 минути, които имаме, нека да ги прегледаме още веднъж. So, first we'll look at the competing. Първата колона, състезателите, генералите, които издават заповеди. There's a saying where I come from, it's my way or the highway. Там, където идвам, има една поговорка. Или ще бъде по моя начин, или хващай пътя. You do what I say. Ще става това, което казвам. It's very assertive. Така че това са хората, които казват, или ще бъде така, или няма да бъде. You're very quick with decisions. Вие сте хора, които си имате бързи решения. I speak, Казвам, you listen, вие слушайте, you obey. аз казвам, вие слушайте, всички ви се подчиняват. There are times when we actually need this. И има време, в което църквата се нуждае точно такъв There are текст. times when the Bible speaks and we don't need to debate it. Защото има случаи, в които Библията говори и няма нужда да се разисква. But there are also times when we need to be careful. Но има моменти, в които трябва да бъдем много внимателни. Maybe these are some of the positives of this. Защото има позитивни страни. So if you're making notes, you have competing. Защото ако сте се водили бележка, както че този стил се състезава, You have the positive. These are good things това са about it. позитивните неща. Is that you got a quick decision. Имате бързо решение, давате бързо да решавате проблеми. You can deal with the issue quickly and move on. Бързо се разрешават проблемите и продължаваме нататък. Here's the negative part of Това it. е негативната част, When you have to be careful. където трябва да внимаваме. Maybe you're not hearing from everyone. Защото когато взимаме бързи решения, може би не се вслушваме в съвета на всички. You might be tempted Може дори да бъдем изкушавани. to surround yourself with what's called yes men. Да обградиме себе си с хора, които винаги казват, да, господин директор. The only people on my team are people that agree with me. Затова хората, които искам са моят екип, са хората, които винаги са съгласни с мен. That can create much conflict. И това може да създаде много конфликти и проблеми. Because it can strain relationships. Защото взема силата на взаимоотношения. It can cause people to withdraw. И много хора биха се отръпали от такъв вид лидерство. But there are times when we need to
to consider this leadership style, this conflict. В определени моменти такъв стил на разрешаване на конфликт е нужен. When there's only one response given. Защото в такива моменти има нужда само от един отговор и това е абсолютно ясно. There are things in the Bible that's very clear. Има неща в Библията, които са изключително ясни. There's no other option. This is the way it is. Няма друга опция, няма алтернатива. Това е начинът, който трябва да. There are times in our polity we say we've already made a decision on this. Когато това е в нашия устав, This is the way it is. ние вече сме взели решение. Това е начинът, по който сме решили, че ще бъде. It may be that an unpopular decision needs to be made. Решението може да не е популярно или да се харесва на Or всички. it might be that you need a quick decision right now. Или пък може би имаме нужда от бързо решение на момента. It might be that you've tried to get feedback from people, but you can't reach consensus. Или пък, че се опитваме да вземем мнението на други хора, но не можем да достигнем до консенсус. A decision needs to be made and it needs to be made now. Решението трябва да бъде взето и да бъде взето сега. So we make the decision and it's this type of. Така че взимаме решението и е този стил на решаване на проблеми, конфликти. And so with this, as you're making notes, ако си водите бележки, be very clear when you communicate your position. Бъдете изключително ясни, когато комуникирате своята позиция. When you state your groundwork. Особено когато казвате решението взето на основа на това нещо. You explain your motives. Обяснете мотивите си. You appeal that I'm concerned as you are. И апелирайте към това, че и ние всички имаме интерес в решаване на това проблем. I'll say it this way, you can appear to be cold and hard. You want to make sure you let them know I care about this. I love you. Нека да го кажем по този начин. Когато се взимат такъв тип решения, хората много често казват, този човек е студент и тук, затова обяснете, че това не е вашия мотив. Here's how it works in my country. Ето как работи в моята I'm driving down the road. Карам си колата. They light flashes. И виждам светлини за мен. Siren sounds. Чува се сирена. I pull over. Аз паркирам. The policeman, полицаят излиза. He's using this style of leadership. Той има такъв вид, той практикува този вид. He's telling me what to do. Той ми казва I какво have да to hand over my направя. Трябва license. да му дам книжката си. He's very assertive. Той има точно такъв наложителен тип на поведение. And again, there are times we have to have this style, but you can't use this style all the time. Има моменти, когато е нужно да практикуваме този стил, но той не е нужен винаги. Now our time is gone for today. Сега ние почти привършихме времето за днес. If you will, keep your seat. Пазете този лист хартия. And we're going to pick up tomorrow. И утре ще го продължим, защото това са интересни и важни неща. And we're going to look at some more of this. Ще ги прегледаме до края. I hope you get a good night's rest. Трябва да се бъдем добра почивка. Brother Peter, God bless you. I turn it to you. Брата и сестри, моля да запазим тишина за съобщенията. Както предварително беше обявено, тази вечер ние завършваме така общата част на конференцията за всички брати и сестри от църквата, които имаха желание да присъстват, да чуят нещо повече. Надявам се, че е била полезна за много от вас. Може би някои са чувствали, че са примерно вместо в своя клас в средното училище са били в висше учебно заведение и така някои неща не са били достатъчно ясни. Някои са били страни от темите, които се разглеждат, защото те са основно към служители, към пастори, но мисля, че е полезно за всеки един от църквата да влезе за малко в кухнята, да види как се изгражда една църква, какви проблеми има, какво трябва да се направи и така да се каже колко е товарът върху всеки един служител, всеки един пастор, за да може да служи по някакъв начин. Виждате колко интересни неща. Това казвам, може би за някои те са били скучни, но се надявам Бог да му даде така разумение и една малка част от всичко това, което вчера и днеска беше така предложено на нашето ум и сърце да остане и така да се разшири кръгозорът ни върху нещата. Че това не е просто да влеземе от онази врата и, както каза един брат, ще го цитирам, оттам започва
християнското лицемерие тук да не бъде, нали? И да се усмихнем, да се направим, че се молиме или че пееме и да си излезем, че това нищо няма общо с истинското посвещение, истинското християнство, истинското служение. Ето това е дълбочината, която достигнем. Така че надявам се да преосмислим тези неща и да сме пораснали духовно. Утрешният ден, както казах предварително, само ще имаме събиране с пасторите, които са ръкоположени пастори и дякони. Всички ръкоположени служители, само те ще присъстват, тъй като ще има още по-специфични неща, които ще бъдат разгледани. Така че гостите, братята, пастори могат да бъдат със съпругите си, разбира се, трябва да бъдат тук. Църквата и всички други брати и сестри завършваме тази вечер конференцията. Нашите гости ще бъдат тук и в неделя. Така че отново ще се насладим на тяхното служение, когато ще проповядва Божието Слово и ще продължим напред. Значи още веднъж да повторя. Утре само пасторите и дяконите, които са ръководители на църкви, заедно със своите съпруги, ще бъдат на събирането, което ще започне сутринта по същия начин. В 8:30 ще продължи до обяд. След обяд можете да отпътувате. Моля ви, останете до края на конференцията, тъй като ще имаме много важни въпроси да обсъждаме в края. Имам предвид пасторите и дяконите, които са ръководители на църкви и са гости от различни места. Сега е време да се помолиме и да пристъпим към заключителната част за тази вечер, а това е вечерята. Добре, нека да се справим да се помолиме, да кажем довиждане на всички, които ще се тръгнат. Дано наистина сте благословени. Знам, че има много хора, които са били до Господи, които са ученолюбиви, които обичат да научават нови неща. Бог да ги благослови и това да бъде така едно ново духовно стъпало в живота. Нека да се помолим. Отче, благодарим ти за този ден, за това послание, което достигна до нас, на мъдрост, разум, разумяване върху Твоето Слово Божие, на изграждане на нашите цели и намерения да вървим в Твоята воля. Благодарим ти за тази духовна храна и сега, когато ти им предлагаш и храна за нашите тела, приемаме с благодарност, очисти, освети, благослови, Господи Исусе, нека достигне до всеки от нас и Господи Боже да подкрепи силите ни. Моля ви те, дай ни да продължим да общуваме в духа и да стоиме в Твой дух, в присъствието на Святия Дух, с нас и в нас. В името на Исус Христос се покланяме с благодарност. Алелуя! Амин! Бог да ви благослови. С това завършваме. Заповядайте на вечеря по същия начин.